Здравейте, скъпи приятели! Това е старта на вторият октомврийски брой на песни за душата за 2016 година. Радвам се да ви посрещна с традиционното «Добре дошли» и бързам да отправя покана към вас да бъдете наши зрители в следващите 30 минути. И днес екипът ни се е постарал да избере възможно най-добрите изпълнения, заснети от сцените на различните фестивали от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Кои ще бъдат песните и изпълнителите в предаването днес? Вижте сега! С видеоклип на формация за градски песни Ноктюрно град Дупница ще стартираме днес. След това очаквайте песните на вокална група Романтика към Учителски клуб наука Димитровград. Ето и заглавията. Морето спи, спи моя малка сеньорита и бленуващи устни. Веднага след тях с хубави песни ще ни радва и смесен хор Маргаритките от Враца. Предстои да чуем Слънцето залязва вече и Не мога без тебе. Накрая ще имаме среща и с групата за стари градски песни Средногорски славе и град Пирдоп. Техните песни носят заглавията Топли ветрове и Шапка ти свалям любов. След стартовият ни видеоанонс, за мен сега е удоволствие да ви представя най-новият видеоклип на формация Ноктюрно от Дупница с ръководител Василка Борисова. Видеоклипът е заснет в град Хисаря и това е неговата първа премиера. Моля, вижте! Си тук, някъде край мен, па накар и с друг, ти спомни си този миг, както ние с теб гледахме сами. Една звезда надолу да лети, значи няма да тъгуваш за мен е ти. По небето има още хиляди звезди и за мен и за тебе те блестил. Но защо така далече този свят? Значи няма да тъгуваш за мен е ти. Аз останах сам. Мога да ти дам. Само песента. За тебе тя. За тебе тя.
След тази прекрасна песен в изпълнение на формация Ноктюрно, сега продължаваме с още хубави музикални предложения. Тях избрахме от репертуара на вокална група Романтика към учителски клуб Наука Димитровград. Художествен ръководител на състава е госпожа Добринка Златанова, а корепетитор Пенчо Пенчев. Казвам се Добринка Златанова, ръководител съм на вокална група Романтика и квартет Блян към учителски клуб Димитровград. Кога са създадени тези формации? Формациите са създадени преди 12-13 години групата, а квартета преди 3 години. Имали сме две цели предавания концерти при Боня Милчева в предаването. Имали сме лауреати сме на песните на Ари много, почти всяка година и он един в събота пак имаме първа награда. Докато имаше нежни чувства в Пловдив, бяхме винаги лауреати. Смолен само на всички. Петрич, почнали сме от Петрич преди да го закрият. И на всички тържества, където има в Стара Загора откриха за втора година фестивал само на учителски състави. Миналата година го откриха, имаме покана и за там и там бяхме на първо място и зато и не поканиха па. И на всички, където отидем, се представяме добре. Тук получихте златни медали, радват ли ви? Не само, че не радват, ами просто не сме очаквали. Малко бяхме така стъписани направо да кажем, но като изпяхме с квартета, с групата разбрах, че вече съвсем спокойно ще мине и сме благодарни на организаторите и на всички, които са взели участие, на журито. Явно журито е достатъчно компетентно и за да може да направи такава оценка. Аз съм учителка по музика и всички са учителки в групата. Репертуара как го издирвате? Какви песни намирате? Как ги намирате? Да, репертуара ползваме книжки на един много голям ръководител и изключителен акордеонист от Пловдив, Никола Кирмекчевс казваше. Като почина дъщеря му и моя роднина ми подари двата му свитъка. Вземам от там песни, които не са толкова популярни. Как постигате това качество на изпълненията? Впечатлихте наистина? В нашия град знаят, че това е една много сериозна формация. Тук колежките, ако им се наложи за нещо да закъснеят, и ми звънят и казват: Златана, почвай, след 15 минути съм там. Такава дисциплина имаме, а всичко това, защото много искат да пеем. Имаме болни, оперирани, вземаме ги от болницата, правим две репетиции, излизаме и пак се влизат в болница. Някаква запалени са и много ги обичам и те ме уважават. Големият успех на групата в много голяма степен дължим
на нашия акордеонист, който е моят ученик, аз се гордея с него, който е сериозен, грамотен музикант-акордеонист и друг нямаме. Като се качи на сцената на фестивалите, на всички акомпанира и народно, и всички жанрове. Как се казва? Казва се Пенчо Пенев и всички го обичаме като наш ученик и се гордеем с него, че е с нас. Благодаря много на Пенчо. Oh.
След тези хубави песни сега насочвам вниманието ви към следващите изпълнения, а те са на смесен хор Маргаритките към военен клуб град Враца. Съставът е под ръководството на госпожа Павлинка Георгиева. Слънцето Yeah.
тебе. Финалните минути от днешната ни среща, приятели, ще отделим за песните на групата за стари градски песни Средногорски слави от град Пирдоп. Видеоклиповете към тези две песни, които ще видите, са от албума на състава, който бе заснет стария Несебър. От мен, Миглена Хаджипенчева и екипа на предаването, довиждане до следващата седмица. Горещия си зов изпочва.